Нали? Разбира се. Аз ще ви питам нещо. Вие ако дойде някой при вас без нула самоучастие, има възможност да си погасява кредита, да речем има приход 3000 лева. Вноската с ипотечен и потребителски му е 1800 лева. Ще му позволите ли да направи сделка с вас? Не. Аз лично не. Аз съм имала много такива повече срещи. от половината му приход отиват само за кредит. Той къде ще остане живота му, къде ще останат на ежедневна база нещата, които се нуждае, нали, почивки вече отделно, подаръци по празници, едно друго, в смисъл те остават на много заден план. Той човека няма да може да живее същия лайфстайл, който е живял допреди това. Аз лично не би го препоръчал. Би го отказал от покупката на имота. Те сами се отказват, когато им разпишеш всичко и когато им анализираш. Аз имах една клиентка, която плаща наем в момента, който дори няма такъв. В смисъл толкова нисък наем в момента за София. Скандален в хубав квартал, нали, широк център. И като седнахме, видяхме с нейния доход, какво може, нали, да си изтегли като ипотечен, самоучастието и всичко. Той не излиза изгодно да купува жилище, което е за ремонт, тотал щета, панел и така нататък. А пък тя сега си живее, нали, на нисък наем, в хубав квартал. И живота и стандарта на живота ще е за сега добре. Аз им казвам, изчакай, нали, видя документите, видя какво ти дават банките, безсмислено е. Изчакай, ако трябва половин година, една година, 2 години, без значение колко, когато вече имаш по-голяма заплата, когато си по-окей, тогава ще тръгнем на нов. И те ми казват, да, ма цените ще са други. Факт, цените винаги върват нагоре, нали? Но ти ще се чувстваш по-добре, ти няма сега да си на косъм, нали, как ще издържаш със сметките, няма да се лишаваш от почивки, няма да се лишаваш от дрехи, от хубави вечери и така нататък. И хората тогава ме уважават. Да, аз не взимам една комисиона, не съм спечелила, обаче всички тези хора, които съм седнала и съм ги консултирала така, ние сме си приятели, като се видиме по улицата се прегръщаме, защото те знаят, че аз си мисля доброто. И не съм била само така, нали, да ги набутам в някаква сделка на всяка цена. Аз пък точно обратното бих казал в случая. И то не е от гледна точка, че някой ако дойде и видя, че не му излизат сметките, нали, би го посъветвал купувай. По-скоро предпочитам, нали, начина, по който аз работя, винаги държа на пълна прозрачност. Тоест искам още в самото начало да се знае какви са възможните изходи от дадена ситуация и искам да се знаят ясно и категорично какви са сметките, какви са цифрите и така нататък. Ако един човек, който е дошъл при мене и виждам, че примерно наистина би му се променил стандарта на живот, аз предпочитам да му дам сметките, да му кажа, нали, този тип имот, който търсиш, ще излезе горе-долу толкова пари, вноската по кредита ще излезе горе-долу толкова, трябва да предвидиш тези и тези разходи за ремонт или зависи на какъв етап се купува. Пък този човек вече, ако наистина сметне за добре, предпочитам да не давам аз категорични решения, защото моите решения биха излизали от моята гледна точка. Тя не винаги ще е същата, защото ние не знаем този човек от среща какъв му е мотива за покупка на този имот. Дали всъщност той може да има самоучастие, за което да не ми казва и да не иска да използва. Дали всъщност иска да се премести от токсична среда, за каквато говорихме в началото, но същевременно да отрича даването и плащането на наеми и живеенето под наем, защото има много хора, които го отричат и не могат да кажат, че това е грешно, защото това е тяхната гледна точка и действително и в тяхната аргументация те си имат право. Аз лично също, нали, виждам и плюсове и минуси, но бих подкрепил, ако човек може да си позволи да плаща ипотека, да плаща ипотека пред това да плаща наем. Лично мое мнение, повтарям, защото, нали, все пак ти плаща за нещо, което потенциално може да стане твое. И дори да дойде един момент, в който ти можеш да излезеш от сделката, ти просто излизаш и даже, смисъл да се наложи да излезеш от сделката, извинявам се, ти можеш да излезнеш и по някакъв път даже да си напечалва. Тоест, тук да се върнем на въпроса, тъй като аз по някаква причина, голяма част от сделките, които съм имал през моята брокерска кариера, са били с почти 0% самоучастие. Нали, за добро или за лошо, такива клиенти съм имал, такива нужди са имали и по някакъв начин съм смогвал да организирам сделка, нали, с по-голямата част от тях. Без да ги забатачваш за следващите 30 години.
Ами, дали съм ги запата? Тоест аз не съм ги запатачил, Първо защото ще пак се разберем. повтарям аз Да. консултациите, които ги водя и смятам, че всички ние, нали, когато водиме консултации, трябва да изразяваме мнение, но не трябва да го натякваме, защото наистина не знаем какво е в обувките на човека от среща. А ти как би отговорил на своя собствен въпрос? Стигнахме и до теб. Да, исках да ви чуя вашите гледни точки. И гледаме в една посока, със сигурност. Подкрепям това, което каза ти, че ние много често не знаеме цялата истина за нашите клиенти. Ние нямаме представа. Те идват и ни казват, имам 150 хиляди евро, примерно да речем бюджет. 99% от случаите той има поне 170-180. По принцип. Нали? Да. Ние не знаем какво се крие в техните мисли, колко са финансово подготвени, каква им е идеята за в бъдеще, дали този имот ще го продават. Нали? Ние, според мен, знаем една много малка част от това, което те наистина мислят. И подкрепям това, което каза ти. Не е необходимо ние да взимаме решението вместо тях. Ние можем на база на това, което имаме като информация, да им кажем, виж сега, аз знам, че ти имаш това, ти имаш този бюджет, ти живееш там, анализирал съм и според мен, на база на това, което аз знам, най-доброто е в момента ти да не купуваш. Това е според мен, винаги аз казвам така, това е според мен, това е моята гледна точка, аз ги виждам така нещата. От тук нататъка ти поемаш отговорност върху твоето действие и как ще процедираме от тук нататък. Ако ти искаш на 100% да купиш имот, мисъл, окей, ще купим, няма проблем. Но това е твоята отговорност, аз съм те предупредил, казал съм ти какво ще следва от тук нататък. Ако искаш да поемеш риска, направи го. Преди всичко, аз съм там, за да го съветвам, да го консултирам и да му дам моята експертиза. Оттам нататък той е човек, който ще вземе. Той взима решението. Така или иначе. Аз съм им казвал, не купувай човек. В смисъл, не е момента сега да купиш, имаш една ипотека, имаш дете, инвестирал си там, не купувай, бе, няма смисъл. И той ми не, ама то аз тук сега ще трябва да купа, тук да има за детето. И сме стигли от там, че да купува. Да, тук стигаме пак до мотивацията на всеки един купувач и че тя е всичко. Колкото му е силна мотивацията. Защото има хора, които си мислят, че имат мотивация и след огледи, доста огледи и така нататък, разбират, че всъщност няма толкова много мотивация и се отказват. И точно това е, че ако е преценено плюсове, минуси, защо го правят изобщо, ако те на 100% искат да купат имота, те ще го купат. И то няма и да чакат месеци и години, ами направо ще видят плюсовете в някакви имоти, ще ги обсъдят с техния брокер и тогава ще действат. Но пак е до мотивацията. Нещо малко, което каза ти и това важи според мен за всеки един, който занимава с търговия дори и продава някакъв продукт или услуга, е то да не бъде на всяка цена. Именно. И тук според мен всички ние, които седим на тази маса, не сме на всяка цена. Да. И това е супер отличаващо, защото както каза ти щом видиш един човек, че наистина изпада в неспособност да купи имот и знаеш, че просто е една финна настройка и ти ще го накараш да купи, въпреки че той няма да има възможност да си плаща. Особено ти се е доверил. Точно така. Защото доверяват ни се хората и то супер много. Да. И на нас ни трябва точно една настройка, за да ги накараме да купат сега, веднага на момента. 100% сте изпадали в такава ситуация. И на нас ни е по-изгодно, само да подчертаем дебело, че на нас ни е по-изгодно по принцип към момента да я направим тази финна настройка, защото имаме лична изгода да го направим. Разбира се, комисионната ми влиза до една седмица ми влиза в сметката. Нямам никакви грижи. Ама в тази ситуация ти предпочиташ една устойчивост във времето, едни възможно по-бавни резултати, но много по-сигурни и много по-истински, защото ти като му кажеш, пич, не купувай сега, ела и купи след, да речем, една година, той човек 100% ще му си изградиш като един супер як авторитет и той ще запомни с добро, както каза ти. Да. И следващия път дори ще препоръча. И ще препоръча на всеки, който познава. И когато спечелиш доверието на един човек по такъв начин, това е безценно. Големите хора, които са в нашия бранш, те се крепят на препоръки. Да. И те препоръките идват точно това. Да. Че те не гледат от днеска за днеска, те гледат от факт. Днес за... Това не е само в нашия бранш. Това е навсякъде и тук може това нещо да се синтезира в едно кратко изречение. И то е разликата идва от това, че едните работят за да допринасят,
на обществото, другите работят да допринасят само единствено на себе си. Тоест, в един хипотетичен, утопичен момент, ако да кажем не живеем в свят, който има монетарна система, нали, има други разплащателни методи, едните ще останат без работа. Да. Да, рано или късно такива хора са out of бизнеса от всякъде. То, както виждате, то това нещо се случва. То е естествено пречистване на браншовете. Да, ти когато гледаш, те не са само за днес, как се случват нещата.